Много добри неща каза сутринта, даде душата, гледна точка, даде всъщност и това, което говорихме в групата и на мен направи много силно впечатление, това, което той обясняваше за възгледа на, така се каже, бащите на психоанализата, който те имат върху хомосексуализма. И в общи линии видяхме, че хора, които определено могат да бъдат обвинени в християнство, като Фройд, всъщност намират хомосексуалното влечение като аномалия. Те го възприемат като аномалия и се опитват да го обяснят по различен начин. Дали ще е с влечение към... Дали ще е с проблеми с отношение с майката, или проблеми с бащата и ролята на бащата, или някакво друго в миналото, но се опитват да дадат обяснение на това поведение, което намират за аномалия. И така, ще засега няколко въпроса, някои от нещата вече Ради говори за тях, само че ще ви дам някои така по-осезаеми, по-видими примери. И едната от причините, възможните причини, защо дадени хора могат да имат влечение към същия пол, е физиологията. Това на снимката е Кастер Семания. През 2009 година на световното първенство по лека атлетика Кастер Семания спечели златен медал. Тя се състезава за Южна Африка. И за съжаление, след като се завъртяха кадрите с нейната победа, на някои хора им направи впечатление, че бюста и като цяло липсва. И започнаха да подлагат под съмнение дали тя е жена. И това нещо така доста шум се дигна. И Международната лекоатлетическа федерация поде безпрецедентна кампания и в общи линии я принудиха тя да си направи тестове за пол, което те пък бяха подложени на страшен огън, защото карат един спортист да минава през това нещо. И след като направиха всички изследвания, установиха, че тя е жена и мъж едновременно. И реално, нали, се оказва, че тя има и мъжки полови органи в тялото си, които произвеждат допълнително тестостерон. Тестостерона подпомага изграждането на мускулна маса, бързото възстановяване при умора и така нататък. Все неща, които за нея са преимущество в спорта, в който тя се състезава. Но исках само да ви дам един пример на човек, който, нали, за който е в новините, за който се говори и който има нормален, в смисъл не нормален, а има разбираем физиологичен проблем. И в групата, когато преди малко обсъждахме, стана въпрос за подобни случаи, в които даден човек се ражда и има едновременно полови белези на единия и на мъжкия пол. И както видяхме по-рано, когато Ради много хубаво обясняваше, човешката полова идентичност започва да се оформя още в утробата на майката. И през всички тези различни етапи, кризите, през които се преминава, за да се мине напред. И представете си колко страшно звучи, дори всичко да е наред в един човешки живот, и как има възможност за объркване, дори всичко да е перфектно. Представете си какво е да минаваш през всички тези етапи и да минаваш през всички тези кризи, и да имаш физиологичен проблем, който е конкретно свързан с твоята сексуална идентичност и който съответно допълнително втежнява, нали, ситуацията и начинът, по който възприемаш себе си. Така че определено хора, нали, които имат такива физиологични проблеми, определено имат и съответното объркване относно своята полова идентичност. При децата проблемите с половата идентичност са класифицирани като GID. Или това се казва на английски Gender Identity Disorder, преведено на български е разстройство на половата идентичност. Сега, това нещо в повечето медицински организации и асоциации все още се счита като разстройство, макар че примерно в Франция наскоро беше извадено от списъка с болест. Тоест, казват, няма такова нещо като полово разстройство, просто това момченце е решило, че е момиченце и това е окей. Нали? Но видяхме в това, което Ради казваше по-рано, 73-та година Американската асоциация изважда хомосексуалността от списъка с психичните разстройства през 90-та година Световната здравна организация. Тоест, това са процеси, които много наскоро се случват, това са неща, които
така в много близко и обозримо минало се развиват. Но казвам го, за да знаем, че това нещо е забелязано, то е класифицирано, било считано доста дълго време като разстройство. Просто сега живеем във време, в което това нещо се опитва по някакъв начин да, да бъде оправдано или неглижирано. Причините за това е въпрос на съвсем отделна тема. Но като цяло мога да кажа, че психиатрите все още не са готови да премахнат разстройството на половата идентичност от списъка с разстройствата на личността. Тоест това нещо продължава да се счита по някакъв начин като аномалия, като проблем, който трябва да бъде третиран. Половата идентичност и ако детето има проблем със своята полова идентичност. Значи, от една страна имаме физиологията като нещо, което може да, да предразположи към хомосексуален начин на живот. Другото нещо, което искам да отбележа, са духовните проблеми. Значи, духовният свят е реален и ние не можем да пренебрегваме това нещо и не трябва да го пренебрегваме. Значи, от една страна казваме, че нали, не всяко нещо е причинено от демон. Нали? Че гоним дух на злобобол и така нататък, нали? Това си го спомняте. Но в същото време не можем да пренебрегнем и за това, че ние сме в състояние на духовна война. И разбира се, има случаи, когато хомосексуалният начин на живот е директен резултат от влияние на нечисти сили. И с две от сестрите, които си говорих, една от тях сподели как преди години е говорила с една жена, дошла да говори с нея и с нейния съпруг. И в когато са молили за нея, тя е споделила, че има такива влечения. И те са започнали веднъж след като тя е практикувала йога и е била постигнала такова състояние, в което духа е извън тялото. И когато едва се е завърнала в тялото си, след това тя започва вече да усеща влечение към същия пол. Значи, определено можем да видим, в този случай става въпрос директно за неща, които са инспирирани от нечисти сили. Така че има го момента с физиологията и по някакъв начин неща, които допринасят за объркване на половата идентичност, но има и реални духовни сили, които работят срещу човека. Така че ние не можем да пренебрегваме този въпрос. Така, значи казахме физиология, духовни проблеми. Третото нещо, което искам да кажа, са емоционалните проблеми. Ради много добре засегна в неговата лекция за влиянието на несигурността в дома при оформянето на сексуалната идентичност на едно дете или на един подрастващ младеж. Дори проучвания, които са поръчени от гей организации, признават, че травмите в детството, нестабилният проблематичен дом и особено системната злоупотреба с насилие, алкохол, наркотици са фактор за подрастващите, за да имат те трудности със своята полова идентичност. Нестабилният дом, насилието вкъщи определено, някакво травматично преживяване в ранна детска възраст могат да бъдат сериозен фактор за проблеми с половата идентичност. И ще почита така няколко изречения от историята на един приятел. Той се казва Хуан. Това е неговото истинско име и той ми е дал право да използвам истинското му име и ми е дал право да използвам истинската му история. Така ще ви прочита така много накратко какво се случва с него и след това ще ви дам още един пример за един друг човек, ще ви разкажа след това. И така, Хуан е на 5 години, когато за първи път е насилен от едно момче. И всъщност следващите неща, които ще прочита, са след какво се случва с него след това преживяване, когато той е насилен. След инцидента промених отношението си към хората. Все още жадувах за близостта на собственото си семейство, която никога не намерих. И затова започнах да търся добър приятел извън семейството. Отчаяно се нуждаех от някого, който да ми слуша или да ми обърне малко внимание. Намерих си такъв приятел и насочих към него всичките си емоции, време и енергия. Най-накрая бях чут, поне за малко. Не знаех много добре как да общувам. Показвах чувствата си и нуждите си твърде много, твърде интензивно, за да бъда добре разбран дори от приятеля ми. Той скоро се отръпна от мен и ме остави да се боря с ниското си самочувствие. Не можех да споделя тези чувства с никого, мисля, че са грешни и по някакъв начин превеждани. Всеки път, когато се опитвах да постигна нещо, което ми беше приятно, баща ми казваше колко по-добър е брат ми. Опитвах всичко, което брат ми правеше, но ужасно се провалях.
което още повече засилваше мрачните мисли, които имам за себе си. Тогава реших да опитам танци, драма и музика, но татко винаги беше твърде зает или много изморен, за да дойде на моите репетиции, концерти или училищни пиеси. Това, което влошаваше нещата, беше времето, когато той и дядо ми се присмиваха пред другите роднини. Докато всичко това се случваше, други мисли в мен започнаха да се пораждат други мисли и усещания в мен. Тялото ми започна да се променя и развивах много силни чувства на ярост към моя баща. Спомням си как превисвах страниците на един семейен албум и се чувствах оплашен и разделен в снимките на баща си. И все пак в същото време попнех да бъда обичан от него. Бях 9-ти клас, когато за първи път имах сексуален контакт с по-възрастен мъж. След това се чувствах объркан и поразен. Дали някога отново ще бъда същия? Мисълта да съм гей през останалата част от живота си остави болезнена рана в мен. Първоначалното силно желание в мен да бъда обичан от татко се превърна в желание и нужда от любов и сексуална близост с други момчета. Бях наистина изплашен, объркан и още по-засрамен от себе си. Сега, това е нещо, което преживява момче, което на 5 години е насилвано. Това е неговата история. Не казвам, това е историята на всеки гей. И ще видите, малко ще ви прочитам тази история, ще видите, че няма нищо общо с неговата. Но драмата, травмата, трагедията, болката в домашната среда е много силен фактор. И ние не можем просто да пренебрегнем това нещо. Както казах, дори проучвания, поръчани от гей организации, признават фактора на домашното насилие и на несигурността на дома като фактор за тази полова несигурност. Сега Хуан е част от това служение на моят приятел Флойд. Той работи с хора, които искат да излезат от този начин на живот. Помага им, работи с тях. Един от хората, на които е помогнал, е младата Ашли. И ще ви прочета малко от историята на Ашли. Детството ми не беше ужасно и съм благодарна на родителите ми за всичко, което правяха за мен. Въпреки всичко бях изпълнена с несигурност, страх, объркване от желанието да бъда момче. Липсваше ми усещане за принадлежност. Имах желание за близост с майка ми и заедно с това отхвърляне на женството в мен. Спомням си първото порнографско списание, което разгледах. Това повлия страшно много на живота ми и беше семе посято в ума ми, което дълги години трогаше живота ми. На 12 годишна възраст бях въвлечена в първото си официално, в кавички, взаимоотношение с друго момиче. Спомням си и вълнението, и отвращението, което чувствах. Нещо в мен ми каза си, че това не е редно, а друга част в мен се нуждаеше от това взаимоотношение. Скоро след това родителите ми разбраха и реагираха по единствения възможен за тях начин, движени от притеснение, липса на разбиране и страх от отхвърляне. Никога няма да забравя срама и болката в този момент, когато бях вече на 15 години, започнах да посещавам гей заведения и се впуснах стреглаво в хомосексуалният начин на живот. Минава време, отива в колежа и продължава. И все пак една вечер, от моята последна година в университета, имах лична и трансформираща среща с Бога. И тя промени живота ми завинаги. Чрез поредица от събития, вярата в Бога стана истинска и рама за мен. И той ми помогна да изоставя всичко, което ми тежеше до този момент и да следвам Него. Моят живот с Исус ме доведе до място на истинско и дълбоко изцеление. Той даде в живота ми верни приятели, които ме обичат такава, каквато съм. Голяма роля изиграха и наставниците, които Бог постави в живота ми. Духовните майки и бащи, които вървяха с мен, плакаха с мен, подкрепиха ме. Това, което мога да кажа днес е: по-добре един ден близо до Бога, отколкото 1000 дни където иде другаде. Най-после намерих къде да принадлежа. Две истории. В едната има драма, има травма, има несигурност в дома. В другата има едно момиче, което идва от християнски дом. Родителите са правили всичко възможно тя да израства по възможно най-добрия начин. И все пак има неща, които я водят към такъв начин на живот. Защо прочетох тези две истории? Защото не всичко, не винаги има лесно обяснение. Защото понякога дори не може да има обяснение. И няма разумно обяснение. И няма обяснение, което можем да раздадем. И видяхме това, което Ради ни каза днес. Едните казват това, другите казват другото и накрая всички се съгласяват на трето, с което всички не са съгласни, но поне да има мир. Има момент, в който не можем да дадем отговор, но Бог намира път. Бог намира път и Бог има път до всяко сърце. Нарочно избрах тези две истории,
Защото те ще ни помогнат да разчупиме стереотипа, който волно или неволно сме изградили по отношение на причините, поради които хората се впускат в хомосексуален начин на живот. Това, че някъде в някой дом има несигурност, не означава автоматично, че децата в този дом ще имат такъв проблем. Не. Това, че всичко е наред в един дом, не е някаква 100% гаранция, че ето това дете, то е запечатано, заключено с белездици за рая, извинявам се. Нали? Просто има различни истории, на които ние винаги трябва да откликваме с Божията любов. Винаги трябва да се молим, винаги трябва да искаме Божията намеса. И така, говорихме за физиологични проблеми, говорихме за духовни, сега споменахме емоционалните проблеми и стигаме до момента на личния избор. Защото има случаи, в които става въпрос за личен избор. И Ради също посочи това нещо. Сега, има хора, които решават да живеят по този начин. Доброволно, съзнателно и без натиск. Било то заради някакъв вид изгода, било то заради някакъв вид сигурност, която получава по този начин на живот. Но това е личен, съзнателен, доброволен избор. Сега, ако говорим, мен ми се случва да говоря с хора, които са днес и са активни в геообщността в България, и като кажа, този начин на живота е личен избор, много от тях избухват и казват, не, това не е личен избор, аз съм просто такъв. Не е въпрос на избор, ти можеш ли да избереш да не си мъж? Не можеш, ти си такъв. А аз съм такъв и затова не е въпрос на личен избор, аз съм си просто такъв. Истината е, че дори тогава, когато човек е предразположен към нещо, винаги има елемент на личен избор. Винаги има елемент на личен избор. И колко много истории има в света на хора, които са били в незавидно положение, израстали в бедни квартали, насякъде около тях дрога, банди и какво ли не. И тия хора, въпреки всичко, противно на средата, в която те израстват, те отиват в училище, след това отиват в университета, след това работят усилено и успяват в живота си, изграждат семейство и върват противно на средата. Има елемент на личен избор. Има и други, които са в същата среда и тя ги поглъща и смачква и изплюва след това и само Бог може да поправи това, в което са се превърнали. Но винаги във всяко нещо, дори в уния неща, които имаме много силно предразположение към тях, има елемент на личен избор, има елемент на свободна воля, нещо, което може да някакъв зачатък на несъгласие с това нещо, което се случва. Така че трябва да разбираме тия неща. Когато говорим за хора, които живеят хомосексуален начин на живота, това е грях. Библията го категоризира по този начин. Ние не можем да се съгласим с него. Ние не можем да го одобрим, ние не можем да го приемем. Но има различни причини. Както има различни причини, поради които хората лъжат. Има такива, които цял живот само това са били учени да правят. Това са взаимоотношенията, които те са видяли като модел. И те са предразположени винаги да лъжат. Това е начинът, по който те живеят. Съществуват. Дори някой път няма нужда, те пак лъжат. Затова хората казват патологичен лъжец. Нали така? По същия начин с това нещо има различни причини. Не е една причина, не е във всяка ситуация демон, не е във всяка ситуация физиология, не е във всяка ситуация емоционален срив в детството или пък личен избор. Има различни ситуации, има по някакъв път комбинации от тези различни причини, които видяхме. Истината е, че в края на краищата няма значение. Няма значение в този смисъл, че Бог има път до всяко сърце. И това, което ние можем да направим е да споделяме, да се молиме, да бъдем, както тази жена ще пише в своето свидетелство, да бъдем тия майки и бащи, които ходиме и плачеме заедно с тия хора и ги подкрепяме, докато те стигнат до този момент на свобода. А хората, които са по-квалифицирани, те вече могат да стигнат до корена, защо това нещо е там, защо се е стигнало до този начин на живот, защо, какви са причините, какви са процесите, какво е било в миналото, какви са личните решения, които са довели до това нещо. И така, ще ми се сега да поговорим за промяна, рехабилитация и живот в свобода.